Здравейте, хора! Здравейте! Днес си сме изцяло в кухнята. Ще направя вечеря за Ракел. Ето там в хола. Тя запознах с нея и сега ще ви дали ще хареса моето ядене, за което силно се съмнявам. Добре, нека да започваме. За Ракел ще направя телешки пържоли със специален сос и може би ще направя някаква салата, но още се чудя. Пържолите трябва да се правят на скара, не става на фурна или на тига, няма да стана толкова хубаво, искам да кажа. Хубаво на скара да го направите. Така, взимаме телешките пържоли от фризера. Трябва да са в фризера, не в хладилник. Сега взимаме дъската и чукчето за пържоли. Взимате пържоли. Косите, като сложите сол, черен пипер, разни такива подкаравки. Първо аз ще сложа само сол, не мисля да слагам други неща. Ето е солта и сега ще сложим. Май сложих твърде много сол, както виждате. Няма нищо, Ракел обича солено. Нали, Ракел? Да. Просто обичам да ми снимат. Сега на скарата. Добре, мисля, че вече е готово. Мирише вкусно. Така. Сега да направим сосът. Така. Една купа, 2 яйца и лимоновия сок. Аз първо ще сложа лимоновия сок. Ето го и него. Явно ми свършва. Сега чупим яйцата. О, майко, всичко изцапах. Добре, това ще го избърша. Тук. Трябва. О, не. Сега да бъркаме яйцата. Обожавам просто да бъркам яйцата. Добре, и сосът е готов. Да знаете, хората трябва да се получи напълно жълт. Като жълт цвят от поички. Аз ще пръся малко копър. Ракел, всичко е готово. Да ти го донасям ли? Размислих, Оливия. Не знам, искам да пазя стройно тяло. Една пържола няма да те направи дебела, Ракел. И ти си кукла. Куките не дебеляват. Косите им не порасват. Това е. Не искам. Знаех, че така ще отговори. Затова имам резервен план. Добре, Ракел, тогава защо се съгласи в началото? Ракел, щом не искаш? Защото знам, че любимата храна на звездите е телешки пържоли. Да, знам, зато аз обожавам телешки пържоли. Ракел, точно такива сготвих аз. О, така ли? Тогава може ли? Да, може. Няма го! Как така го няма? Не мога да повярвам, че телешките пържоли ги няма. Здравей, Оливия! Челси, кой те пусна тук? Ами Ракел. Между другото, много ми харесаха пържолите, които направи за мен. Какво? Кои? Онези там, които бяха за мен, и пише за Челси. Ето тук пише Челси. Там пише Ракел. Ракел за Ракел.
Аз не мога да чета. Няма нищо, ще кажа на Ракел. Хайде, Оливия, къде се бавиш? Ракел? Иска да ти се извиня, не биваше да те карам на сила да ядеш моята храна, иска да кажа моите пържоли. И за това... казах ти, просто ми дай пържолите, няма значение. Да, обаче ти не искаш да ги ядеш. И езиците не дадат такива пържоли, по-скоро ги мразят. Вече съм решила, може да ми ги ядеш, може би ще е вкусно. Не знам, може би ще е вкусно, обаче вътре има милиони мазнини и всъщност ги направи Барби. И ако ги направила Барби, няма да ги ям. Тя ги направи. Така ли? Тогава ще ям кексчета. Може и спагети, ако искаш. Просто завъртим това и... Заповядай! И така спасих вечерята на Ракел. Както и сте. Здравейте, хора! Ако това видео ви е харесало, може да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала, за да може да видите повече от нашите клипчета. Чао! When nothing seems to go your way, just know that it's okay.